Формата Dancing Stars, който в България имаше два сезона по BTV, в Турция се казва Yok Boyle Dans, което в превод е Няма такъв танц. От самото начало бяхме ни от фаворитите в шоуто и фактически, тъй като всяка задача се оценяше по-отделно, ние спечелихме 12 от 14-те задачи, което мисля, че е някакъв своеобразен такъв рекорд. Ники Манолов участва в турското Dancing Stars в двойка с кинозвездата Азра Акин, която освен, че играе в турски сериали, е и Мис Свят за 2002 година. Наградата, която спечелихме, беше купа от 24 карата в злато с диаманти, скъпоценни камъни, с много красив трофей. Но се наложи, тъй като се случи трагичен инцидент две седмици преди финала, една от звездите участнички в проекта почина. И така процентите ние решихме, който и да спечели в крайна сметка, наградата да отиде за благотворителност, за да може по някакъв начин да се осигури бъдещето на нейното дете. Ники и партньорката му вече са знаменитости в Турция, давайки великолепен пример за добросъседски отношения в действие. Докато в България гледаме турски сериали, в Турция българите учат комшиите на състезателни танци.